Днеска сме 10 септември 2023 година. Хубав ден, топъл, слънчев, вятъра не е много силен, слаб вятър имаше. Вчера бях на пристанището, слаба работа беше. И днеска пак слабата дига цяла седмица вода. Стана вече 2,20 колко нивото днеска. Днеска имам гати таранката. Една и така хубава бойна таранка. И другата се откачи преди да влезе в кепа и избяга. 700 грама и нещо, 800. И общо взето резултата е слаб. Ама пък времето хубаво, нямаше досадници. И не беше много хубав, даже не ми се тръгваше, въпреки че не ще я кълве, не ми се тръгваше. Тъй. Хубаво беше, че сме за риба.